тази година е най-ветрената година от последните 15 години. Такова чудо, каквото беше тази година, не е било никога. Но сега фронтовете започват да се възстановяват и, например, днес и вчера по Бургас, Златна рибка, Вромос, добре са се покарали момчета. Както обикновено хората търсят нещо по-евтино, ако може минала година или тази годишно на цената на миналогодишно. Това са двата варианта. Имаше достатъчен избор на платна, мачти, гипове, дъски. Вече не може да се говори за екипировка 2010 година. Всички фирми, уважаващи себе си, представиха продукцията за 2011 година, като ние също сме се постарали да ги представим на това завършващо този сезон шоу и започващо сезон 2011. Като на изложението представихме новите платна 2011 година на Нордселс, Дюк, може би най-доброто кристално платно за следващия сезон. Представихме Атлас, новото платно на Милпрайд, изцяло по нова технология. Представихме 2011 година дъските на Фанатик, 2011 година дъските на JP, 2011 година дъските на RRD. Имаше интерес, на хората им харесват новите неща. Проблема е, че цената отново е с 5-10% по-висока. Този сезон най-интересното е, че не се търсиха големи платна, което е странно. Платна на 8,5 не можахме да продадем така, както бяхме планували. Но това може да се дължи на това, че е имало малко вятър и хората не са си карали старите платна. Другия вариант е конкуренцията да е излязла с по-добра оферта. Търсиха се главно малки платна за силно време. Това е нещо, което на мен лично ми беше странно този сезон. Също се забелязва, както и миналата година, тази година продължава ръста на продажба на дъски за деца и екипировка за деца. Всички големи фирми предлагат вече много различни модели за деца. Да се забелязва голям ръст в продажба на екипировка за деца и голям интерес от страна на родители за този вид екипировка за техните деца. Тази година също така бяха проведени 2 детски регати, изцяло детски, без да са част от календара на Българската федерация по ветроходство. Едната регата беше проведена на къмпинг Градина, а втората регата беше проведена от Око на Лозенец, която беше доста професионално направена, с награден фонд по-голям от наградния фонд на всички останали регати взети заедно, което ме радва, че има и други хора, които са се насочили към децата и се опитват по всякакъв начин да ги стимулират, да се състезават. И
тук беше излязъл някой добър състезател в българен сърфис следващите 10 години на международния терен. Опитваме се да стимулираме по някакъв начин състезателите, правим каквото можем. Трудно е с намирането на спонсори, особено за този вид спорт, защото единствените наблюдатели на една сърф регата са треньорите на състезателите и евентуално родителите. Няма почти никакъв интерес от страна на телевизии и други радиа. По никакъв начин не се коментира това нещо в медийното пространство. И нито една от по-сериозните фирми не спонсорира такъв вид състезания. Пробвали сме с Globo, с Mobiltel, всички са им по-интересни друг тип публика. И наша подкрепа и на фирмата Portsetmore и Nordseals като марка. Те подпомогнаха сериозно и фирмата Landsport, която е вносител на продуктите на Portsetmore, подпомогнаха да има възможност да се даде такъв голям награден фонд на националното първенство по уиндсърфинг. Очакванията за 2011? Надявам се да има повече вятър. Друго не трябва. Всички са подготвени, въоръжени до зъби, с по 4 дъски, 8 платна, 4 гикър, 4 мачти. Просто трябва вятър, за да може да се използва материално. Пожеланието? Вятър. Кратко, точно и ясно. Повече не им трябва на хората. Благодаря.